Добър вечер с централната спортна емисия на BTV. Аз съм Илия Илиев. Левски много иска да подпише с обявление за вратар номер 1 в Първа лига. Това призна треньорът на сините Николай Костов и разкри за преговори с Динко Хоркаш, който разтрогна с Локомотив Пловдив. За разлика от предишното дерби, този път на вратата срещу ЦСКА ще застане Пламен Андреев. Сблъсъкът утре. Менталното състояние на Пламен Андреев ще го видим утре. На самия матч. Пламен е длъжен вече да покаже характер и да не се отбива така в такива матчи. Футбол е вече за него. Ще бъде непростимо той да има някакви такива психологически притеснения преди матча. Той трябва вече да показва, че е възможал и аз вярвам в него. Много го искахме той вратаря на Локомотив Пловдив. Даже направихме връзка и с него, и с агентите, но обаче не знам докъде са стигнали. Нямам резултат лично аз, за да мога да отговоря. Остра реакция на една от големите фенски фракции на ЦСКА, трибуна Сектор Г, относно забраната за хореография и знамена на дербито. Привържениците уточняват, че въпреки всичко ще има частична хореография в червения сектор, но призовават да не се използват ракети и бомбички. Именно вкарването на стадиона на ракети с големина на ключодържател е основното предизвикателство пред полицията. Повече от Димитър Тасев. Полицаите признаха, че е много трудно да хванат модерните в последните дербита ракети, които летят между секторите. Причината е, че те са много малки, с големината на флашка. Ето го устройството, което е абсолютен сувенир. Върху него се навива съответната част, която се внася втора. Слага се ето тук. В тази част се слага съответната ракета. Това е ракетата на две части, може да бъде разгледана. Тя се поставя вътре. Това нещо 150-200 метра, без никакъв проблем, може да прилети. Върху тези се навива химикал в предната част. Това нещо се отвива и се слага на джобчето като химикал. Вътре на стадиона ще има много по-големи буферни зони. От СДВР знаят, че пиротехниката се внася на стадиона дни преди матча. Точно затова през цялата седмица сега има полицейско присъствие на стадион Васил Левски. Волейбол, Левски и ЦСКА са един срещу друг в матч номер 3 от финалната серия в мъжката Суперлига. Сините водят с 2-0 победи. Калоян Кюркчиев следи сблъсъка. Здравей! Здравейте пред препълнените трибуни на волейбол на зала Левски София. Сините фенове очакват шампионска титла, такава каквато 15 години клубът не е имал. За момента страстите са леко охладени в синьо, тъй като ЦСКА спечели първия гейм с 25-23. Поглеждам към резултата 3-0 в полза на Левски във втората част. Всичко най-интересно в нашата късна спортна емисия на сайта btvsport.bg. За сега ЦСКА води 1-0. Ян Кюкчиев от волейболния финал при мъжете. Тежко наказание за хванатия с допинг български щангист Дейвид Фишеров. Той е със спрени права за 3 години, като санкцията изтича на 10 март 2026. Спортистът е уличен в употреба на анаболния стероид тримболон. Кристиан Василев на крачка от игрите в Париж. Той се класира за финала на скиф на Европейската олимпийска квалификация по гребане в Сегет. За да участва на най-големия спортен форум, българинът трябва да завърши в топ-3 на неделния финал. А Ивет Лалова и новороденият Тиаго вече са си вкъщи. Атлетката сподели с феновете си миг от пътуването към дома. Безкрайна любов, написа спринтьорката в публикацията. BTV новините продължават. Приятна вечер!